нея се пази и традицията, която през последните години се продължава от млади хора. И се опитваме да поддържаме традицията, която за съжаление замира в някои краища на България. В крайна сметка това е едно желание. Най-малкият участник във фестивала е това 10-месечно момченце от Земен, което също бе облечено в специален костюм. В кожи и клопатари. Много ли тежи един такъв клопатар? 35 кг са всичките. С шумните си танци и страшни маски, кухирите плашат и прогонват завинаги злите духове и орисници, така че да има богата реколта през следващата година. И още нещо любопитно. Тази година номинациите за Оскар за чуждоезичен филм са особено интересни. В категорията се състезават ленти от Израел, Франция, Германия и Япония. Любопитното е, че в повечето от тях политическата тема е много сериозно застъпена. Чуйте сега още за филмите, които ще се борят за най-престижната кинонаграда. Тази година списъкът на чуждите филми претенденти за Оскар, който предлага Американската киноакадемия, е особено пъстър. Всеобщото мнение е, че един от фаворитите за престижната награда е филмът на израелския режисьор Ариф Олман «Ваус Башир». Лентата, смесица между документалистика и анимационно кино, разказва за преживяното от Олман през 1982 година. Тогава израелската армия атакува палестински беженски лагери. «Ваус Башир» вече взе голямата награда на Националната асоциация на кинокритиците в Съединените щати и спечели Златен глобус. Другият основен претендент за Оскар е Между стените на френския режисьор Лоран Канте. Миналата година филма спечели Златната палма. Това е историята на младия гимназиален учител Франсуа, в чийто клас повечето от децата са имигранти. Кинокритиците наричат филма открит урок по демокрация. Сред фаворитите за престижната статуетка са австрийският реванш, филмът Departures на японския режисьор Юхиро Такита и комплексът Баадер Майнхоф на германеца Уди Едел. Пролетни бяха температурите на много места в страната днес. В някои райони преваля и ситен дъжд. Какво ще бъде времето утре, ще разберете от прогнозата. След това са и спортните новини. Програмата на TV7 продължава с сериалите «Кой е шефът тук» и «Диви сърца». Разделяме се до 21, когато са следващите новини. Приятна вечер с TV7. В неделя времето ще бъде облачно, влажно и по-топло от обичайното за сезона. На много места ще превали дъжд. В източните райони ще духа слаб, северно от планините и по Черноморието до умерен югоизточен, по-късно през деня югозападен вятър. Минимални температури между 2 и 7 градуса. В София около 3, максимални между 7 и 12 градуса, на отделни места в южните и в югоизточните райони, където са възможни временни разкъсвания на облачността, до 16-18 градуса. На Балканите също ще преобладава облачно време, сравнително топло. Дъжд ще превалява главно в западната половина от полуострова и ще е предимно слаб. Над по-голямата част от Европа времето ще остане с температури по-високи от обичайните, но предимно облачно. В много райони ще бъде и ветровито. В неделя към Пиринеите и Апенините ще проникне по-студен въздух. Планините няма да е подходящо за туризъм, ще бъде облачно, мъгливо и с валежи. Предвиденият за днес двубой между шампиона на България ЦСКА и руския втородивизионен тим Балтика беше отменен заради тежки атмосферни условия в кипърския курорт Агия Напа.
До това решение на щабовете на двата отбора се стигна след като проливният дъжд премина в градушка, придружена от ураганен вятър. При създалата се ситуация провеждането на контролата стана невъзможно. Двубоят няма да се играе в друг ден и така контролите на червените на кипърска земя станаха само 3. В понеделник армейците ще премерят сили с сръбския Ягодина. Литък завърши 0-0 с отбора на Ривалдо, узбекистанския Буньоткор, в контролна среща в Дубай. Тимът от Ловеч направи няколко фрапантни пропуска пред противниковата врата. Старши треньор Станимир Стоилов пусна в стартовия състав почти всички нови футболисти. С добри изяви се прояви и Велин Попов, а почти през целия двубой Литък си имаше контрол над събитията на терена. Следващата контрола на Ловчан Ли ще е във вторник, а противник ще е носителя на купата на УЕФА, руския Зенит Санкт-Петербург. Трикратната победителка от Australian Open Серина Уилямс от Съединените щати победи китайката Шао Пън с 6-1-6-4 за 82 минути игра. Поставената под номер 2 в схемата направи 29 печеливши удара, в това число и 10 аса. Все още не се чувствам добре на корта. Играх по-силно отколкото във втория кръг, но има какво още да се желая, заяви Уилямс, която в четвъртия кръг ще срещне представителката на Беларус Виктория Азаренка, която изненадващо отстрани победителката от 2006 година, французойката Амели Моресмо. Миналогодишният финалист Жови Офред Сонга от Франция се класира за четвъртия кръг, след като преодоля израелския квалификант Туди Села с 6-4, 6-2, 1-6, 6-1 за 2 часа и 20 минути игра. В следващия кръг Цунга ще се изправи срещу петия в схемата американецът Джеймс Блейк. При мъжете напред над преварата продължиха още Рафаел Надал, Анди Мъри, Гео Монфис и Фернандо Вердаско. Баскетболистите на Чикаго Булс загубиха с 94 на 114 точки и домакинския си двубой срещу Торонто Раптърс в среща от Националната баскетболна асоциация. Най-резултатен за гостите беше испанецът Хосе Калдерон, който реализи 23 точки. За Чикаго голямата звезда Бен Гордън отбеляза 19. След тази среща Торонто е на 13-то място в източната конференция с 17 победи и 28 загуби, докато Чикаго е на 12-та позиция с 18 успеха и 26 поражения. Швейцарката Доминик Жизен спечели спускането от Световната купа по ски алпийски дисциплини в италианския зимен център Кортина d'Ampezzo. 23-годишната Жизен, която преди седмица спечели първа победа в австрийския курорт Цауханзе, преодоля пистата за 1 минута 16 секунди и 98 стотни. На 15 стотни след нея остана лидерката в генералното класиране за Световната купа Линдзи Вон от Съединените щати. Трета завърши шведката Аня Першон. Швейцарецът Дидие де Фаго триумфира в Китсбюл с време от 1 минута 56 секунди и 9 стотни в старт за Световната купа. Втори и трети останаха австрийците Михаел Валхофер и Клаус Крьол. Носителят на Световната купа Боде Милър от САЩ раздели петото място за швейцареца Дидие Кюш. Изненадващо Бенямин Райх остана извън десетката. Австралиецът Алан Дейвис от отбора на Quick Step спечели трета победа в Tour Down Under и е само на етап от мечтания триумф в надпреварата. На 25 секунди след него в генералното класиране са народника му Стюарт Огрейди от Саксо Банк, а на 30 испанецът Хосе Хоакин Рохас от тима на Кес де Паран. Предпоследния пети етап бе 148 км от Снейпър Пойнт до Уилонга. В края отново се стигна до финален спринт, в който главни действащи лица бяха Дейвис и Рохас. За трети път австралиецът надделя над противника си. Другият изявяващ се като отличен спринтьор в тази обиколка Греъм Браун от тим Рабобанк не успя да се включи в заключителната надпревара и изостана с близо 2 минути, с което се смъкна от второ на 31 място в класирането. Утре е последния 6-ти етап от колоездачната надпревара.